раздаваме награди, целувки и други подобни неща. Награда на постер в основна сесия. Авторски колектив Масларов и Дренска. Тилбе! Авторски колектив Димитров Георгиев. Оптимизиране на софтуерно отделение на мозъчно вещество от черепа. Не върви работата, само мъжете вече. Не върви работата. Само вестибуларна и очетвигателна функция преди и след терапевтична наномембранна плазма фереза. Огнян Колев, Петър Москов, Златан Цончев, Пламен Кинаров, Албена Мучилова и Иво Асен. Благодаря за наградата. Все пак това е един голям колектив и това е една нова методика, която за първи път се прилага в България. И се надявам да имаме много следващи пациенти с подобряване на тяхното състояние и обективизиране с нашата методика. Чамова, Гергалчева, Желязкова, Самуел, Радионова, Сарапов, Тодорова, Черникова, Кръстев, Митев, Божинова, Търна. Клинична и генетична вариабилност при български пациенти с болест на Ниман-Пик. Заповядайте вече.